Каква беше 2016 година за пчеларския бранш? С този въпрос се обърнахме към Михаил Михайлов, председател на Обединен пчеларски съюз. Ето какво ни отговори. 2016 година беше една традиционна, рутинна година по отношение на отглеждането на пчелните семейства, което беше съпътствано с редица проблеми. И проблемите най-вече се изразяват в липсата на или недостатъчно нектар, т.е. тази година, 2016, не беше медоносна, така както очаквахме, така както тръгна през пролета. През тази година много от проблемите в сектора останаха без решение. Такъв е проблемът с високата смъртност на пчелите, предизвикана от отравяне при провеждане на растително-защитни мероприятия. Това е основният проблем, който е нерешен и нерешим за сега, докато не се създаде акредитирана лаборатория, в която да се изследват за резултатите от такива третирания и което да ни послужи там при търсене на правата. Пчеларите страдат и от зачестили през последните години кражби на кошери. Михайлов си обяснява това с европейските програми, при които се изисква доказване на определен брой пчелни семейства. Това, което ние искаме и което всъщност най-големият проблем не е отстранен, това е да бъдем субсидирани за това, че отглеждаме пчели. Става въпрос за конвенционалните пчелари. Биологичните са субсидирани, т.е. подпомогнати от държавата за това, че отглеждат пчели, докато ние, нашите пчели, конвенционалните, при това, че поддържаме биоразнообразието, извършват опрашителна дейност, пчеларите не получават никаква подкрепа, с изключение на участниците в програмите, Националната програма по пчеларство и отделни мерки в програмата за развитие на селските райони, както и ако издействаме схемата за държавно подпомагане De Minimis. Това обаче е крайно недостатъчно, категоричен е Михайлов. Дори наличието на програми не решава проблемите на бранша. Има много пчелари, които кандидатстват по различни европейски програми, реализират проекта, вземат средства, а след това прекратяват дейността. Освен това, не всички стопани могат да кандидатстват и биват одобрявани. Какво е решението? Зависимост от това, каква ще бъде програмата на общата селскостопанска политика, дали се включи пчеларството или не в директното подпомагане. Това, което е за животновътството, да бъде и за пчеларството. Тоест, ние искаме директно подпомагане. Кое е основанието ни? Най-важното, заради което пчелите са създадени, а именно за радиопрашителната дейност. Ежегодно държавата получава милиард, как се казва, от тази опрашителна дейност, а пчеларите насреща, независимо, че отглежда пчелите, грижа се за тях, не получават нищо. Необходимо е пчеларството да бъде подпомогнато, защото не би могло да се развива самостоятелно. Има много спиращи фактори, обясни Михайлов. Ето кои са те. Промени на средата, в която живеем, силната индустриализация, урбанизация на населените места, използването на вредни препарати за защита на растенията, а всъщност за отравяне на пчелите. И ред други, поради които причини пчеларството трябва да бъде директно подпомагано. И все пак пчеларите определят годината като успешна, защото са успяли да запазят пчелите като вид. На зрителите на AgroTV Михаил Михайлов пожела да не пропускат нито едно предаване на телевизията, защото тази телевизия е много актуална, винаги е в ход на събитията и е удоволствие гледането, за да ние бъдем информирани, да получаваме повече знания за дейностите, свързани с отделни браншове.